Здравейте! Една полезна минута отново с мен от Слънчево Банско. Постепенно окупирано все повече и повече румънци. Днешната ми тема е доста непопулярна в моите очи, а именно замърсяването на атмосферата с природен метан или така наречения greenhouse газ. Нещо, което не бях запознат до момента и бих искал да споделя с вас. Оказва се, че въпреки бурното развитие на двигателите с вътрешно горене и тяхната пречистваща функция по отношение на прахови частици, за съжаление, последните 10 години автомобилите са станали с 10% по-тежки, повече, и мощността им се увеличила с 30%, което означава, че ефекта върху природата е същия въпреки новите двигатели.